Добро утро, приятели! Още е 5:30 сутринта. Вече сме на обекта, защото е много топло. Вчера достигнахме водата на кладенеца във Вълчи дол. Ето е водичката. Днес сме дошли по-раничко да направим водния стълб. След това ще нарежем тръбите. Доста хора ме питат как се дупчат тръбите. Тръбите се нарязват тук в самите фугички. Се нарязват през едно и противоположно и от другата страна. Този кладенец ще бъде довършен днес. След това местим на трето място във Вълчи дол. Ако някой има интерес в областта, може да се свържи с нас на 089 200 31 66. Благодарим ви за вниманието. Желаем ви лек и спорен ден.